Купуването и продаването на гласове е престъпление. Да ви представя участниците в най-добрата листа за втори многомандатен избирателен район Бургас. Тук сред нас са Диана Гулева, защото съм за четвърти или пети път вече заедно с вас. За мен е изключително чест и удоволствие да бъда отново в Айтос. Казвам ви го не случайно. Даже ако щете само заради това, че най-много номинации за депутат получих от Айтос. Четирнайсет номинации и което беше най-изненадващото в зала, даже движението на жените ми стигна. За което отново благодаря. Искам да ви поздравя за добрата идея да започнем с кукерите. Кукерите, които трябва да изгонят злите духове в нас, да изгонят страха в нас, да изгонят страха от управляващите, страха от бедността, страха от престъпността, страха от завистта. Всички ние имаме нужда от тая промяна. Аз няма да говоря по-дълго от моите колеги и приятели. Искам само да ви споделя, че сега е момент. Няколко години чакахме, моментът настъпи. Промяната тръгна. България има нужда от тая промяна. България има нужда от нови управляващи в изпълнителната власт. Защото 10 години след влизането ми в Европейския съюз продължаваме да бъдем най-бедната държава в Европа с най-ниски доходи, с най-голям процент имигранти на глава от населението, с най-лоши здравеопазване и време нещо друго трябва да се случи. Искам да ви благодаря и за този чудесен екип. Между другото, ние във всички общини правим тия откривания и за първ път сме в толкова силен състав, почти целият състав от първата 15-ица. Направихме един много добър екип. Обещали сме си вътрешно, че ние няма да водим никаква кална кампания. Ние ще бъдем толерантни, ние ще бъдем интелигентни, възпитани, такива каквито сте не избрали вие и такива каквито вие сте повярвали в нас. За разлика от моите колеги, аз няма да ви призовам на 26-те да гласувате с бюлетина номер 10, след като вие сте тук, това е ясно. Вие ще гласувате с 10. На нас ни трябва една много по-широка подкрепа. Подкрепа, каквато ние получихме, когато издигнахме кандидатурата на генерал Румен Радев за президент. И когато ще цитирам най-накрая, защото ние като един от най-старите народи на Европа трябва да имаме своето самочувствие. Да си българин не е участ, да си българин е чест. Победа! Купуването и продаването на гласове е престъпление.